Това май го гледахме. Да, да. Където се бъдем в библиотеката в крайна сметка. That nightmare again. I need a drink. Здравейте хора, добре дошли отново. Аз съм Диаболикъл и днес продължаваме да играем Call of Cthulhu, игричката, която всъщност е доста нацепена. Аз съм приятно изненадан, няма да спра да го повтарям от самата игра. Така. Тук се случва някакви интересни работи. Да, какво става? То страж да умря. The day is only starting. It's fine. How's our fugitive? Dr. Fuller hasn't reported your disappearance to the force, but that'll come soon. Bradley? Who else would it be? Mr. Pierce, are you all right? You look like you saw a ghost. There are things I can't explain. Tell us. What happened? Ето и става. Побъркваме се. Окултизъма не ми е... Ама то така ли, иначе до този етап на играта няма как да е толкова голяма. I met a Francis Sanders. Do you know him? Of course, he's a patient. Добър вечер, какво става? Or was. I haven't seen him since Dr. Fuller had him transferred to the basement. He knew Sarah Hawkins, and that's what killed him. What? How did he die? I'm not sure I can explain it. Tell me how Mr. Sanders died. I didn't see what, but something was there with us. Of what do you speak? Sanders said it was Sarah Hawkins' visitor. He spoke of it like a living being. Sarah Hawkins? Have I missed something here? This makes no sense. I don't see how it can help crack the Hawkins case. You really think she's involved? How could she have murdered Mr. Sanders? Francis Sanders mentioned Mrs. Hawkins just before dying. It's no coincidence. You know, Francis Sanders was a well-known art collector. I guess you can still pay a visit to his wife, Irene Sanders. An art collector, you say? That's probably how they met. If you plan on having dinner at the Sanders household, please spare the widow the tale of her late husband's suffering. I don't agree. She deserves the truth. But that truth may be biased. We don't know the bottom of it. He's right. We can't ignore the truth. But it could drive her mad. Better madness than ignorance. Very well. Току-що направих Go to see Francis's widow. Perhaps I'll find a link. важно between her решение. husband's death and Sarah. Съдбоносното, така каза. End up in the hospital this time. I'll do my best. О, здравей, Дани, здравей. Подкрепих той е полицая вместо нея и в момента ще берем ядове. The other night's events are still confused in my head. Let us go now and learn the truth about what's happening on this island. Ще си берем последствията, де се казва. Leave. Изчезваме от тук. Какво става, младежи? Как сте? Много празници, много нещо, а?
What can I do for you, sir? Mrs. Sanders, I'm a private detective. We must talk about your husband and his ties to Sarah Hawkins. Can I come in? You may. However, before we go any further, please know that my husband died yesterday. That is precisely what brings me here. Well, well, look who's here. Оф, да сме дразни. You know each other. We met briefly. Time enough to iron out a few matters. The main thing is that we understood one another. The brave detective has a talent for sticking his nose into my business. Това сме I обвинява. bump into her every time I'm investigating someone's death. It's a small island, detective. My island. It's better that it's you bumping into me. You're investigating France's death. Why? Who hired you? I spoke to Francis before he died. His story suggests a link to a case I'm working on. Well, since this business has got nothing to do with me, I'll be in your husband's office, Irene. We'll carry on later. Very well, Miss Baker. This way, Mr. Pиърс. And do make yourself comfortable. It would seem that you have much to tell me. Изглежда. Що бе Дарквански? Не бяха ли добри празници? I inquire as to when you had the opportunity to talk to my husband. Yesterday, I met him at the hospital. He spoke to me about Sarah Hawkins. Oh, of course he spoke to you about her. That's all he talked about. Sarah Hawkins and her paintings. Please forgive my tone. The fact is that I have not been allowed to see him since he was interned. You, on the other hand, a perfect stranger, were able to see him and even talk with him the day he died. How was he? Were you present when he had this attack? What happened? Как така се за здравето? От хората ли? Или от подготовката? What happened to your husband is terrible, Mrs. Sanders. But from what I saw, it was inevitable. The man I met yesterday had lost his reason. He suffers no longer, if you would allow me such a platitude. Of course. Thank you for Какви your работи kind тук пак words. This will affect your Nobody in destiny. that hospital would have deigned to speak them to me. However, it will require more than that to soothe my mind. Как ще докараме до финала и наградата, не знам. Understand. How could this happen in a reputed institute? And right before your eyes. Did you not do anything to help him? Ако има добър и лош край, най-вероятно ще фана лошия. Превъртях Батмана. И браво бе, кой? Това е последния. Да, ти беше казал, че играеш един, но забравих кой. Много бърза, много нерви. Да, затова не трябва да се бърза. И как хареса ли ти? След като си е превъртял. Ти каза, че ще изиграе само мейн сторито. It's terrible what happened to your husband, but I had nothing to do with it. I was injured, and I came across him in the hospital quite by chance. Injured? Well, I'm delighted to see you in such fine fettle, Detective. Not everybody enjoyed such a prompt recovery. I suppose Fuller does do miracles. Бываем. Luck Добре. is obviously very kind to you. Oh, I'm tired, Mr. Pиърс. I would be grateful if you could tell me what you expect of me, and then leave.
Did your husband talk to you about Sarah Hawkins' visitor? A shambler, to use his precise terms. Well, you can imagine that's all he talked about. It's exhibited at the center of the gallery. No better place for the painting that endowed him with the privilege of such a shameful and miserable end to his life. Hold on. The Shambler is a painting by Sarah Hawkins. Who else to paint such horrors? Take a look for yourself, if you feel so inclined. It is my only lead at this stage. I suppose I have nothing to lose. Then you have paid no heed. For my part, I refuse to set foot in that gallery again. But if you're so eager to see it... Thank you, Mrs. Sanders. I won't be long. Една точица, къде да я сложим? Една точица. Тия двете не мога да ги дигам с това. На Investigation съм тръгнал да развивам. Да. Точно една точка му трябва да стане експерт. Така, сега може би ще трябва да направим това или това. Да, може би ще направим това. Нямам повече. Имам още точките. Аз имам 3 точки още. Добре, окей. Инфлуенс ще подигнем тук малко. Така, санитето имам 3 отключени, даже не знам какво правят. Това са, чаптерите, които съм минал сигурно. То се е новия персонаж. Places. Това е болницата. Окей. Did she really care for him after all? The day the Shambler came into the Sanders' lives. Аз съм си подготвил Far Cry 5. Тя е много яка. Шестицата играл ли си? Защото и натам съм се насочил. Чай да рекрейтнем тук това спомена. Добре, не мога ходя насам. И насам не мога. Всичко, което трябва да направим е тук. Frances Sanders and Sarah Hawkins were close. Friends, even? Sanders' accession register. He wrote beside the Shambler. Finally. What did Sarah Hawkins fear so much that she didn't want to sell the painting? A house of artists. Това.
Я, какво е He било? finally won. Was Sanders aware of his imminent doom? Was she jealous of Sarah Hawkins? She didn't want Sanders to have the painting. She must have felt devastated. The Shambler. I need to see it. Medicine Tom. Оп. Медицината ми трябва още малко и съм я вдигнал на лео 3. Както и това, окултизъм. Така. Let's see what this cylinder has to say once it's inserted in a phonograph. И къде? О, да, ето тук ще го сложим. Irene, I made a mistake. I fear that it might be too late for me. Nobody should enter, except to burn everything. I never had the courage. Pay somebody to do it. He's inside my head. I see him behind my eyelids. Each time I shut my eyes. Кой бе той? За кой говори то? I can't take anymore. I can't hold him back. Forgive me. That accursed gallery. Those accursed paintings. That accursed Sarah. Добре. Аз тук май влязах. Това е входа. Голям съм пианист. Добре, значи продължим насам. Как? Как се затвори? Чакай, тая врата ще се отвори сега на другата посока. Вау. A strange Amerindian pendant. Почти като капан за сънища, ама не баш. С изключение на тая горната част. Долу с тези пера може и да мине. О, това за окултизъм. И това ли за I could окултизъм? use one of those. За коми? О, преспивателни ли? Стига се друса, човек. Strange. For months, Sarah Hawkins refused to part with her painting, to finally give it away for nothing. То тук ли беше? An old diary. О, някакъв ключ. To the gallery. Оф, тята се била... Оф, чакай да видим. Книжката. Оф, this will affect your destiny. Кой нормален няма да я прочете, кай ми. О, това... Окултизъм стана трети левел, да.
Вече може да се отвориха други диалози. Така, насам не съм ходил. Я да... That's twice you've stepped on my toes, detective. Try not to make a habit of it. I've got a lot of bad habits. Some can be more fatal than others. What have you come looking for in this? Майма hour? заплашват. Майма заплашват, а. I have a well-off client in Boston who heard about the death of Francis Sanders and wanted me to size up his estate before making an offer to his widow. Nice story. Bad lie. Learn how to dupe, detective. But as long as you keep out of my way, you're free to carry on with your visit. Yeah. And you? What brings you to the Sanders home? I'm here on business. Irene asked me to liquidate all these paintings. She doesn't intend to hang around here for long. Why you? Believe it or not, there aren't many collectors on Darkwater. It needs someone with a network and a means of transport to the mainland. A choice that comes down to Fitzroy and me. And I'm far more pleasant, wouldn't you say? Not now, sweetheart. I'd like to read this without some snoop looking over my shoulder. О! Това беше за медицината. Мисля, че не я докарахме. А не ми трябва още маничко. Чакай, бе. Нямаш ли още една врата вътре? Да, бе, ето я. Нали, краднах ключа за тук. За галерията. Чай да се затворя. Нещо ще се случва в тая галерия. Шом мога да се затварям. Тия... These artifacts date from pre-Columbian times. Вчепатлен ли си? Тая ножка е много яка. Готина, да. То много голямо това, бе. The public entrance to the gallery. И какво гледат? Тези, дето влязат. The man transforms an entire wing of his manor into an art gallery. Damn! Това е умален вариант. Бахте галерията. Това е потискащо. Взех нещо, не съм сигурен какво взех. Вземи я този нож, ще ти трябва след малко. Стига. Някаква глава, това е някаква друга тъпотия. Това е това. Това дедо накара си издире очите. Това мечка. Искам да огледам всичко преди да... Тук има някаква работа. Оп. Нещо ме пълня. Това ме е гъста, бе. Това ме е гъста. Да. Само че... Я гледай какво става тук. Това прилича на някакво чудовище, което е зяпнал с едно. Сега ще трябва хубаво да се крия в нея с двете стаички. Двата гардероба. Да, ще трябва да се крия.
И съм почти сигурен, че това не е реално. Има 2 реда зъби. Отдолу. И баси. О, 2 точки. What the hell was that? Не знам как. Нещо излезе от картината. Какво е? Не ме интересува. Побъркана работа цялата. А тук е най-вероятно. Шомра. Fuck you, bitch. Малко трепа. What the hell was that? Може би не трябва да го гледам. Добре, какво означава? Да скриеш на си не. Аз трябва да съм на точно определено място. Не мога да изляза. I can't even touch it. А какво трябва да направя тук? Дали няма време 100 пъти, докато разберем какво трябва да правим? What the hell was that? Добре, защото обектива ми не се променя. Екзамени от там нататък нищо. Нещо картината ли трябва да направим? That thing came out of this painting. Is this dagger part of Sanders' collection, or was he seeking to acquire it? Може би с този дагер ще мога да му направя нещо. Сега ще трябва да мерим дагера къде беше. За да... Може би с дагера. Да. Ето сега ще патрулира тука.
Аре, пич. Аре, аз ще бягам. Почвам да бегам, бати. Ей, сега ако ме намериш у гардеробата, признавам, пич. Ще ме намери. Повечето такива игри ме намират, че съм в гардероба. Крий са вътре? Bitch, please. Исках тук масите да разгледам дали има някакви дагери, защото тук имаш най-много такива малки масички. Damn. I could try tearing the painting with this thing. Намерих някакъв дагер. Не знам дали е същия, ама сега ще трябва да отида при картината. Hello? Оф, не ми отваря вратата. Чай сръбнем една водача. Положението е тежко. Тос обаче като стои много време затворен в гардероба и почва да се побърква. И сега Тос ме видя, че съм вътре. Мамка му. Добре, тук не е направено много. А ето не е направено много. Да ти отваря място, където се скрил. Обаче трябва да изчезнеш малко. За малко поне. Мисля, че това не е правилният дагер. Ще отида до другата стаечка. Оня беше с две острията като че ли. Чакай. Не може да се отворя инвентара тук. Не. Тук трябва да го имам, бе. Сайнти не, на Clues. Knowledge. Не. Че къде ще отишла? Нали видях един документ? Не. Всъщност да, това правим. Къде е отишъл той, бе? Да видя как изглежда дагера, ама... Ето се.
Трябваше в другата посока да сбягаше, бич. Беше много близко. Беше много близко. Аз мога да се опитам да го надбягам. Стига тук. Човек не може да излезе от клера. Нормално ли? Той нормално ли? Питам, нормално ли? И не го чуваш, нали, много къде е? Shit, bitch. Виж колко съм бърз. Мислех, че успея. What the hell was that? Гледай сега какво е острието. Почти съм сигурен, че е също острие. С двете навъртяни. Да. Бягам. Бягам, много бързо бягам. Стига, бе. До сега не беше го правил ти. Това е нещо ново. Не го правеше. What the hell was that? Аре, бе. Пак ли ще ма фанеш тук? Значи копелето се учи. Дали не са... Дали няма тук... What the hell was that? Добре, май го няма тук. Shit, bitch. Tamam aşağıdayız. Аз ще умра.
А следващия беше. Не. Ето се. This dagger looks different. Shit. Оф. Значи се е научил да отваря. Научил се да отваря. Сега знам кой е истинския дагер поне. What the hell was that? И къде се намира копелето. И почвам да бегам, бате. This dagger looks different. И сега само трябва да го надбягам. Ма не в нея посока да отидеш, копеле. Не се обръщай, не се обръщай. Значи от тебе с грешния дагер съм ударил по картината. И зато и той е успял да ма... Бягам. А, така. Обаче ма фана. Тук беше малко напечено. What's the matter with you? Знаех се, че то със You sure you сънето won't be нещо не е needing окей. that hand? You're losing it, detective. At this rate, you're right. The bottle will get you before I do. You didn't see anything. I saw you within an inch of putting a dagger through your forearm. Did I miss something more interesting? Sanders was right. This painting is cursed. What are you talking about? I was attacked by a creature. I pushed it back, I think. I think so too. You knew. You knew about the beast. What are you talking about? Think yourself lucky that I saved your hand, even if it was to save my goods. You mean me? Don't flatter yourself, sweetheart.
I'm talking about the contents of this gallery. And by the way, where do you think you're going with that dagger? It saved my life. It's an extraordinary dagger. You should talk to Algernon Drake. He's an antique dealer here on Darkwater. He'll tell you all about it. From what I saw in the ledgers, it was him who sold it to Sanders. Добре. Добре. The creature. This dagger was the only weapon capable of pushing it back. This antique dealer has a good knowledge of the occult. I have nothing to lose by meeting him. You've got your spunk back. Go where you want. I'm staying here to talk business with Irene. Добре.